Градина е българско село, намиращо се в северна България в община Полски Тръмбеш. Селото е носило турското име Бидърлей. След освобождението на България, в селото се заселват българи от Дряновския Балкан, Зая, Туркинча, Плачка, Марча, Длъгня, Гоздейка, Пушево, Беляковец, Ганчовец. През първите години съществуват около 40 български къщи. В селото сред първите заселници са Денчо Бошков, Ботю Колев, Цоню Илиев, Цонко Киселков, Начо Василев, Пеню Илиевър, Пеню Пенчев, Никола Веселев. През първите години жители на Полски Сеновец, Паскалевец и Ресен проявявали интерес селото да бъде разделено между трите села. Селото е кръстено на Стефан Стамболов, благодарение на когото селото се здобива с шосе до Ресен, църква и училище. Църквата е осветена на 19 октомври 1882, година от митрополит Климент. Първи свещеник е Христо Бобев от село Тенча. След него са били Иван и Атанас Събеви от Ресен, Тодора Кръстев от Беляковец, Петко Христов от Самоводене, Стефан Димов от Македония, Илия Недялков от Драгижево, Марин Господинов и Пейко Кръстев от Полски Сеновец. Пръв директор на училището е бил Борис Калев. Учители през 20-те и 30-те години са били Мара Цанкова, Кръстина Колева, Цанко Цанков, Йордан Нешев. През следващите години директор става Стефан Кильовски. Обущари в селото са били Атанас Попов, шивачи, Минчо Густилов, Иван Маркилев, бакалии, Васил Колев и Митьо Казаков, бруснар, Куман Киселков. Роден в селото е Петър Пенчев, ректор на ВМЕИ Варна. В селото се заселват хандбалистката на Етър, Йонка Генчева и семейството й и лекоатлетката Галина Пенкова, както и семейства от няколко държави. До 2025 селото носи името Стефан Стамболово, но след местен референдум е върнато старото име.